Честит ви празник, овчари! Дал ти Бог добро, Петре! Къде по той време изкара? До Чорбаджийската кашла отивам. Гергьовско агне ще подбирам за попа. Че вземи от нашите? Нали съм пусто попски ратай. Там ме праща, там ще ида. По-тлъсто агне му трябва, като за поп. Воля твоя! И чорбаджийският храненик стати отиде заран да подбира агне. Ще го срещнеш по пътя. Харно! А останете си със здраве, овчари! Айде, Марко! Айде, със здраве, Петре! Марко! Стой, Марко. Няма май да ходим до кашлата. Агнето само идва при нас. Я! Късмет! Що ми е пък само един? Добре, да му се види.
Честит праздник, Чорбачи. Благодарим, благодарим, честит праздник и на вас. Праздник става, Чорбачи. Айде, честит ти празник става, Чорбаджи. Ти дава Свети Георгия до година дваш повече стока и дваш повече икрам. Да дава на момата добър стопанин, а на чорбаджийката внучи. От твоите уста в Божи уши. Амин. Сполайте, сполайте, сполайте. Айде до попе. Ти защо не се кланеш, бре, керата? Ами някой е рекал, че ако се подлагаш всеки му, на подлога ставаш. Та за това. Капа се купува, ама ум не може. Сполайте с тамо, Чорбаджи. Колко ще ми заплати за това харесна жена? Стига си се чекнал, бе, Хаймана. За това ли ми едеш хляба? Няма ли работа за тебе? Нали е празник днеска, бе, дядо попе? Дам аз на тебе един празник. Ще идеш веднага вкъщи и ще скриеш печеното агне в мазето. Да го скрия? Ами нали по обичай ще ти дойдат гости, бе, дядо попе, днес? Тудала! Те седна сега да ти хрантутя тия хондрокефали. Те пак ще си дойдат, а ти ще направиш това, което ти казах. И ще се развикаш, че уж са откраднали агнето през време на литургията. Разбра ли? Разбрах. Айде! Чакай! Иди при кирста му, поклони му се до земи и му кажи, че попът покани до вечера на червено винце и печено агънце. Ще си го хапнем двамцата. Той му кажи. Айде, айде. Чорбаджи! Чорбаджи! Викат те! Кой ме вика, бре? Ти ли си бил пак чепкрино? Кой те пусна тука? Кой? Изпрати ви Кир Поп Ставрос. Да те поканя до вечера от тях на червено вино и печено агне. Да се го изедете двамката. Няма ли друг рата и попата изпратил да ме кани такова магаре като тебе? Има, Чорбаджи. Ама не го изпрати да кани хора. Ти ли на магара ще ме правиш челабетино? Вън от къщата ми! Вън! Вън! Сполай ти за подаръка, Чорбаджи. Тия!
Хайде, поемай и тичайте вкъщи. Да разберете и вие от Георгиов ден како бушилки. Попа ли го даде? Попи калугер не дават, защото имат само две ръце. С едната вземат, с другата благославят. Хайде, носете. Льох, Петре, да не стане някоя беля, да не ти напакости попа. Който се бои от врабците, просони се. Хайде, не бой се. Аз ще го дороди съм работата. Ще хапнете и ще го пославите. Сигурно е опечено вече. Заповядайте. Ура, брате, чайте насам, попа ограбиха! Откраднали агнето на попа! Що? Дядо попе! Агнето откраднали! Какво? Кой го открадна? Как той го открадна? Ами докато сме били на литургия и някой го отмъкнал! Гледай ти, беля! Къде беше агнето, вре? Ами в мазето, дядо попе! Как стана тая работа, бе? Кой го взе? Язык. Такъв ви бил късмете, да не ядете попско агне. Ей! Я да видим какво става. Няма го! Няма го! 10 кила беше! 10 килца беше! Изядоха ме! Така добре се преструваш, дядо попе. Така! Бре, да му се не види какви танабети се наведеха. Бре. Хайде тогава да си ходим. Да си ходим. Чудо се видяlo, че на Георгиов ден не можахме да хапнем от попското агне, бре. Изядоха ме, Господи, изгориха ме! Язък за хубавото агънце! Харно, дядо попе, харно. Ама ще ги метнахме тия гости, а? Стига си се смял, глупако! Агнето наистина го няма! Зная, дядо попе, зная. Само, че трябва по-силно да се вайкаш. Цяло село да чуе. Ти май си скроил нещо! Слушай му! Петре, тати и попа са намислили нещо лошо за тебе. Страх ме да не ти напакостят. И 100 чорбаджии не могат съблече голия русици. Ти все се шегуваш, а мене ме е страх. Пази се, Петре. Тати никому не прощава. Русице! Ида, Малида! Пази се. Прощавай. Разиграли са се мишките, че няма котката. Ди, Марко. Марко, каква стана те, Марко? Чорбаджията ни се лютокани, а пък чорбаджийската щерка? Петре! Петре! Хайде, чужим. Хайде!
Чорбаджията те вика. Айде! Стай! Водим го, Чорбаджи. О, добре ми дошъл. Седни, стате. Я да едно столче на момчето. Вчера взех, че прегледах старите тефтери на тате. Царство му небесно. Брей, беки стария чорбаджи е в царството небесно. Гледайте какви чудеси стават на оня свят. Дядо попе. Трай сега. Та рекох, като прегледах тефтерите на тате, не щеш ли какво да видя? На здраве, бобе. Сполай. Преди 30 години тате дал на твоя дядо овчер на 50 гроша суха пара. Направи му сапе. Тие 50 гроша сега са станали на 200. Как мислиш, Чоджо, можеш ли ги плати? Ти имаше там някаква къщица. Като принадени магарето, таман ще стане сметката. И тати ще бъде спокоен на оня свят, че няма да му отидат парите на вятъра и на душата ти ще улекне. Няма да и тежи дядовия ти борч. А? Всичкото е хубаво, чорбаджи Стамо. Ама нали знаеш, един е гроба и за сиромаха, и за болярина. Как ще наблъскаш в него всичко, дето си окрал от сиромасите? Млад куче! Да не си посмял да гъкнеш повече! Какво гледате ви, бе? Да се прогони от селото! Да не ми се мярка вече пред очите! Анатема! Анатема на те! На здраве! Да пукнеш дало! Да ти се връща, попе! Видя ли как го нагласих? С Богом, Марко! Порасна ти на тебе работата. Чорбаджийско магаре ставаш. Петре, ти ли си? Тръгваш ли вече? Тръгвам, Русице. С Марка дойдох да се простя. Ох, Петре, да беше се смирил пред тати. Прошка да беше поискал. Щеше пак да си бъдеш в село. Хората казват, че е по-добре на клонче, отколкото в кафеще. Без правда и без своя воля не може да се живее на този свят, Русице. И без близък човек не може да се живее. Мъчно ще ми бъде без тебе, Петре. А защо не тръгнеш и ти с мене? Още сега. Ей тъй както си. Тръгваш ли, Русице? Аз ли? Ама как те изведнъж? Ами тати? Ами хорските приказки? Полудял ли си, Петър? Не бива. Щом не бива, и сам ще вървя. Всяка жаба да се знае гьола. Прощавай, Русице. Петре, чакай! Тръгваш и нищо не казваш. Ще се върнеш ли, няма ли? Знам ли? В гората мечки, в селото вълци. За сиромаха все едно. А ти понаглеждай, моя Марко. С Бог. И на тебе ли е мъчно, Марко? Марко! Хе-хей! Тя ли те пусна? Хе-хей! Сполай за това. Хайде. Оп. Хайде.
Добро утро, старче! Да похлопаме ли, Марко, а? Може пък тук да ни излезе късмет. Кой хлопа? Аз, отче! Кой си ти? Раб Божий! Християнин ли си? Християнин съм, отче. Прекръсти се. Какво дириш та дява? Рата искам да се главя, отче. Арно. Арно. Айде, влез, синко. Влез. Завържи си магаренцето тук. От нужда ради си дошъл при нас, момче. Кой знае дали ще се задържиш. Тук работа много, а пък и отец игуменът е от гърците, държи ни строго. Сам той ни служи за пример и показ. Та покрай него и ние се чистим от грях. Да не чуе дявол. А ето го и него. Свали кълпаче, де Божи човек минава. Ама че Божи човек, той на дявола църволи обува. Ко каза? Нищо, молитва чета, отче, молитва. Apostoli paracaliste sonipsis tonteon diat in sotiriatus. Що стои този човек тук, отци Игнатие? Рата иска да се глави, отче игумене. Поликала, мозе. Който слузи на нас, все едно на Господа Бога слузи. Ако вземе да се оплакваш, знаци от Господа Бога се оплакваш. Знае, отче игумене. Да пости си свикнал? Тук блазно не се яде. Виж, на това съм свикнал, отче игумене. Кала. Отивай. Адълфос Игнатий ще ти показва на работата. Как се казваш? Петър. Ευλογήσωτον Κυρίσο Πέτρον, κεντορίσον αυτομακροχρόνιος ζωήν. Άιντε πάιδος. Άγιοι Απόστολοι παρακαλείστε τον ύψιστον Θεόν δια την σωτηρία του κόσμου. Άγιοι Απόστολοι παρακαλείστε τον ύψιστον Θεόν δια την σωτηρία του κόσμου. Είσαι ωραία, είσαι δροσάτη, η προσέξω έμος, η πιτή. Εν χρυσό σταυρό εις το λαιμό σου, να μεν κρεμάσεις πριν παντευρείς. Είσαι ωραία, είσαι δρεσάκι με. Κόιτσουκα! Адянсус Евлогиус! Περάστε! Татери игумене, дошла е една кирия да изповяда с. Може! Поликала. Господ Боковица на возните християнки. Кажи сега, Цедо, какво ти си на душата? Като пред Господа Бога кази, нищо да не скрис. Цедо. Цеденце. Цедо. Цеденце.
Дявол вземе. Кой ме споменува тука? Добър вечер, по-брати ме! А ти сетна да заговяваш, а мене забрави! Спомни си, я напълни една кошница с ядене и пиене и отнеси в градината! Петре! Гумена остави кошницата. Прибрах ми. Чакайте в магера. Яшне сега, по-брати ми, яшне! Гледай, бе, гледай какво се яли браката, а ние нагъваме лещата. За здравето на дяда ви и гумена, бе! Разбрахте ли? Там, дето има сговор, там и куршумът по вода плава. Браво, ще види и душичката. Жив да си, Петре! Хора се бие край манастира, да идем гано меда. Видим, да идем гано меда. Видим, Калугер гледа през прозореца, да идем гано меда. Видим, да идем гано меда. Видим, хем му се иска, хем му не стиска, да идем гано меда. Видим, да идем гано меда. Значи ти бе се този ностен дявол, а? Катран му капе от брадата. Добър вечер, по-брати ме! Да се хване! 100 братски на голо! По-брате ми, а сега кой на където му видят очите? На жабата гьол, на пътника път. Ако в рая не нищат, в пъклото ни стъпан вика. Айде си жив! Прощавай, на добър час. Ей, прощавай, Петре. Калино! Спиш ли, Мари? Не спи, Чичо Костаки. Паниците ми я. Аз не съм ти Чичо Костаки, Мари. Аз съм Чичо Хаджи Костаки. Колко пъти ти казах? Не чуваш ли, че се хлопа? Ако е някой укъснял търговец, в такво си време тройно ще плати. Хайде! Върви де!
Добър вечер. Дали си от Бога паднала или си в градинка никнала? Хубавице си, Вока. Не съм хубавица, не съм сивока. Кажи кой си и какво дириш? Пътник съм, хубавице. Мокър до кости, гладен като през пости. Дири керемитка над главата и парченце хлебец за душата. Ако има и червено винце, още по-добре. Ако и на лъжицата си такъв, какъвто си на думи, няма да ти насмогнем в яди, нито пътниче. Но се настрънка Тамари. Какъв я не разбрали? Казва, че е пътник, чичухаджи. Пътници под път и над път, глупачке. Как ти се види? Богат ли е? Казва, че има пари, чичухаджи. А отваряй тогава сте! Какво още чакаш? Временце, бре! Добър вечер! Добре дошъл. Още една душица седи вън на дъжда. Какво е, Мъничко? Как му е името? Юнашко му е името. Марко се вика. Не бива да стоите и на дъжда. Аз ще го прибира под сайванта. Да не си му дал овещи да прибивам. Няма. Яш, Марко, напукна оня. А на твоя стопанин все тъй ли са весели очите, Всичките ли му ми нарича хубавици? Да беше дал малко дръвца да постъкнем огъня, хаджи? Дръвца. Ако ти е студено, бери си хлад за лято. Ако не можем както щем, нека щем както можем. Чакай, къде кукла? Нали гост не е дошъл, може да е гладен. Ти стой тук. Аз ще донеса каквото трябва. Бива си го твоя чорбаджия. Ох, пътниче, да знаеш какво тегло теглим от него. В Филибей 3 села имоти има, а се е сврял като паек в тая пустош. А защо стоиш тука? Че при кого да ида? Никого си няма. Тати кога умирал, тука ми оставил. И от тогава все тука се помня. Колко ти дължи хаджията? Трябва да има 30 златни гроша. А на ратаите? И на тях горе-долу по толкова. Заповядай, гостинина. На лош ден се случи да не гостуваш. Вчера да беше дошъл, печена гъска щеше да хапнеш. Как лъже. И сега има гъска. Жаден биво, мътна вода не гледа. Спомайте и за това, хаджи. Ами ти, тая гърбица от кога я имаш, хаджи? От рождение ли ти е? И от рождение да е. Тебе какво ти влиза в работа? Ами, майсторлъка ми е такъв, та попитах. Какъв пък ти е на тебе майсторлък? Гърбици оправям. Ти? Ти оправяш гърбици? Аз, зер. И дядо ми, и баща ми, и аз ги оправям. Колко хора съм отървал от тая беля. Пък ако не вярваш, здраве. Ти ще влез с гърбица, не аз.
Ами... Колко ли ще струва? Кое? Ай това, да. Да го махнем. Скъпичко е, хаджи. Щом само чубрица едеш, не е за тебе. 100 златни гроша ще струва. Що думаш, бе, човече? Хайде, лека ви нощ. Чакай. Не може ли за 50 гроша? Не може! Ангелите искат точно 100. Какви са пак тези ангели си? Ами, дето ще те лекуват. Моя мурафет е само да ги повикам, пък те си знаят нататък. Добре. Нека бъдат 100 гроша. Викай ангелите. Донес първо парите. Не може ли като стане работата? Чувай, хаджи, като не искаш да си махнеш гърбицата, я ме остави поне да се дребна. Харно. Не се сърди. Ай, сега ще ги донесе. Как те викат тебе, хубавице? Калина. А тебе, пътниче? Петър. И ти трябва да помогнеш, Калинке. Тя гърбицата само гроба я оправя. Слушай сега. Първо. Второ. И трето. Ето ти, 100 жълтици. Точно ли са? Тамам са. Седни! Запомни добре, хаджи. През цялото време, докато те лекуват ангелите, ти не трябва да мисли за тези жълтици. Сетиш ли се? Всичко ще се развали. И ангелите ще си обират крушите, и жълтиците ще изчезнат, и гърбицата ще остане. Чуваш ли? Чуваш, ама ще забравиш. Я повтори 3 пъти. Не трябва да мисля за жълтиците. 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 Да мисля за жълтиците. Не трябва да мисля за жълтиците. Не трябва да мисля за жълтиците. Не трябва да мисля за жълтиците. Готов ли си вече, хаджи? Готов съм. Ангели, архангели, херовими, серафими, спуснете се при раба Божия. Хаджи Костаки, Хаджи Костаки. Добре дошли, ангели Божи! Дал ти Бог добро, хитър Петре. За какво сме ти притрябвали, па? Виках ви, ангели Божи, да оправите гърбицата на благочестивия християнин Хаджи Костаки. Ами, плати ли е 100 златни гроша? Платили, ето ги. Що не тъй, тогава ще го оттървем от велята. Само, че гладна мечка короня играе. Гледай ти, беля, ангели Божи. Ами, че Хаджи Костаки яде само сух хлебец и чубрица. Що не тъй, тогава нека си я носи гърбицата. Почакайте, ангели Божи! Калина! Спеш ли, бъде? Какво е, мъчичо Хаджи? Ай! Какви са ти ангели тук? Да не закачаш ангелите! Калина, тичай!
малко. Ангели Божи, ей сега ще я донесат. Гъската, ама каква гъска е! Чудесно! Заповядайте, ангели, господи! Сега вече можем да се заемем с гърбицата. Преброй ги! Една, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, 10, 11, 12, 13, 16, 17, Паричките ми! Жълтичките ми! Паричките! Парите ми! Паричките! Бре, какво направи, хаджи? Казах ли ти аз да не мисли за жълтиците? Прощавай, мъчих се. Търба! И накрая се изтърва. Бре! Ангелица, паричките! Къде са хранени? Паричките! Ами че как иначе? Да не мислиш, че ще ти работят без пари? Язък я! Слушай, утре не може ли да опитаме пак? Утре ангелите 200 жълтици ще искат. Много пари, бе! Тук има по-харно. Човека и тъй да си ходи. Ой, язък! Ой, как го нареди! Лудо давало, мъдро вземало. Хайде сега и ние да се повеселим. Защо не спиш, ма? За оня хаймана ли мислиш? Мъж трябва да те намерим на тебе. Мъж! Само след сватбата ще ми рязаш. Хайде, лягай! Хайде, де! С 96 жълтички по-малко. Добре, че излагах ангелите бари. С 4 гроша. Това ви дължи стария скатерник. А останалите на калинка? Хайде, останете си с добро, брате. Пък не се свивайте толкова пред хаджията, че то ако не си млад да млатиш, ще станеш на ковалня, да търпиш. Знаем вече как да я караме. На зла круша зъл труд. Така. А на добър ти път, Петри, сполайте. С Богом, по-брате ми. Сполайте. На, нов сукман да си направиш. Да ми станеш хубавица над хубавиците. А за тебе? За мен е здраве. Дорде съм жив и здрав, все съм пари. Парите са си твои. Тръгвам, Калинке. Я, каква си се умислила? Като пойче на слънце. Усмихни се. Усмихни се, де. На къде тръгваш, Петре? При хорската мъка, Калинке.
Много мъка ходи по света. Ще ми се, ей тъй да мога някак да оттърва хората от мъката. Слънце да дойде пред вратата им. О, дълго има да скиташ. А ще се върнеш ли? Ще се върна. Ако някой ме дочака. Ще ти дочака? Ще те изпроводя, маничко, искаш ли? Няма с какво друго да те изпратя. Вземи. За всичко. Сполай ти, Калинке. Да напоне докато изсъхне си спомняш за мен. Прощавай, Калинке. Дали си от Бога паднала, или си в градинка никнала. Прощавай. Сега чети. То всемилостиви и сияйни ромелийски Валия. Преблагородни Хасан Паса. Като писем настоястето, ние молим Бога да запази драгоценното ти здравие за още 100 години. Малко са. Нека е за 1000. От болук глава не боли. Тъй. Кала, ще се поправи. Едно стои, ние, смирените твои слуги, искаме да доведем до драгоценни ти слух, че по ромелийската земля се явил един презрян, нехрани майко и голтак на име Петър, наречен още Хитрия, който голтак скита по цялата земя и подбузда с приказки и всякакви работи покорната рая против закона и вярата. Така. Пише. И дето ми отмъкна 200 гроша. Аз ще имам грижата да изпроводя писмото. Може. А сега заповядайте да пием по една ракица. Кала. От старата. Елбета. Заповядайте. Сядайте. Буюръл! Хайде. Добре сте ни дошли. Евлоги са Кирия Йордана. Увереност. Евхаристополи Цедо. Да ми си жива и здрава. Хайде да я, Хайрлия. Чорбаджи стамо.
Тъй сме се събрали да се разберем и по другата работа. Дай си ръката. Канди съм за моята русица. Халал да ти е. Сполайте. Ама как тъй стамо? Не бива така изведнъж. Малка ни още момата. Малка, не малка, време е за стопанин. На нивата дъжд, на момата мъж. Тъй знае аз. Хубава стока взема с Хадзико Стаке. Пара при пара отива. А тя, момата де дали ще кандиса? За това не бери грижа. На бащата хатъра не се чупи. Тъй е било, тъй е и тъй ще бъде. Благословение Господне и милост Его да приде на вас. Благи са Кирието, Хадзико Костаки, ето прелото педи русица. Благи са Кирието, Хадзико. Ей, Гаур! Той ли е пътя за Филибе? А той е, Галак. Трябва в позорлия работа да сте тръгнали, щом гоните в тая жега конете. Позорлия, я? На пашата писма носи. Вай. Зато и са пратили такива баш юнаци. Предадем ли писмото, ще хвъркне една геурска глава като твоята. Ми как хвъркне, щом заслужава. Я оправи седлото, бе, Геур. Бива, ага. Че жега даде Бог днеска. То да вземе човек да се бухне в реката, хич няма да сбърка. Пътя е натам, Агалар. Хайде, Аллах керим, пък аз ще остана тук да се понатопя малко в реката. Че то няма да е лошо и ние да се понаплескаме, а? Я пълн, бе. Първо ние, Геур. А ти ще пазиш конете. Както кажеш, ага. Добре. Траш, Геур. Хайде, Марко. И... Хайде. Лисица два пъти в капан не влиза. Buyurun Segalar. А bakalım. Аз със здраве, Галар! Идат!
нещо, че исто нещо. Гледай какви коне. Калинка, ти виждала ли ципулката? Не съм. Стар пръст, млада върба кърши. Аби хубавите ябълки свирите ги едат. Ето вашата господарка. От сега нататък, Калино, само на нея ще слугаш. Ти! Я! Добра стига, земляци! Наш Петър, бе! Как сте, бе, по-брати ми? Живеем, бе! Колкото да не е света без хора, А за къде сте се напътили, а? Ако е викал Господ за Озунджово, на панаира отиваме. Ти! По печалба, На чорбаджист там стока караме. Пък ако търпиш на глад, тръгвай да печелим заедно, Ти! А какво ново вехто по село, а? Голяма сватба имаше. Чорбаджист там щерка се омъжи. За кого? За гинушкия ханджия. Хаджи Костаки. Кой? Он е гърбави? За него, за... Абе, то парите магари то път. Гърбави или няма да опулчат? Че как? Как е къндисала пък тя? Ами жената е като върба. Където я посадиш, там расте. Стой, побрати ми! Тука ще нощуваме! Каква стана тя? Турци разбойници, дядо Гроза. Божичко, свърши се нашата. Върби, сила без разум сама се съсипва. Трай! Готвиш ли се за смъртта, бре? Юр! Приготвих се вече, ама за тебе ми е жал. Защо, бре, керата? Ей, тайна! Наведи се по-близо да ти кажа. Казвай, Геор. Защо се оставяш да те лъжат приятелите ти? Ти ли трябва да бъдеш най-големия ахмак? В колата на този старец беше всичкото имане на кервана. Пълно гърне с жълтици. Где е тая кола? Късно е вече, късно е. Уния двамата при огъня го прибраха. Ах, кучета мръсни! Чиста работа.
Ханджи, две паници фасул. Едната за мен, а другата занеси вън на магарето ми. На магарето ли? Де си е чуло и видяло, ага? Магаре да ти яде фасул. Моето яде, чоджим. То е бамбашка магаре. Вървам, ходя. Я да го видим пък. Що за чудо е това мага? Абе, как? Прехага! Такво с чудо не бях виждал. Магаре да ти яде фасул. Брех! Яде ли? Яде, то ушите му плющят. Брех, да му се не види. Яде, а? Ага. Ай. Алал да ти е мястото, чочи. Надхитри ме. Ашкол съм. Ама и тебе те бива, ага. Не съм, ага. И аз съм богат като теб. И двамата сме като охлюва. Цялото имане на гърба си носим. Буйром, бе. Дето има място за един и за двама ще се намери. Евала, чочо. Щом магарето не яде фасул, ние с тебе не сме магарета я. Хапваш ли? За хатари печена кокошка се яде. За озунджова ли? За озунджова, дядо. С добър другар и в зло време е весело. Имаш ли си другар за панаира? Нямам. А ти, дядо? Аз останах самичък. Мене ме викат Настрадин Ходжа. Настрадин ли? Buenas papas efendim. Ама пък дива си ги Настрадин Ходжа, а? Аш колсун, аферим майсторе!
Имам баял да имам, чумлек имам. Таски баб имам баял да имам. Ей, Шишко! Колко струва паницата, бе? 5 пари паницата, 5 пари, да си помня. Не още, като гладнеем ще ти кажа. 5 пари паницата, 5 пари. Печеро. Buyurun Nasreddin Hoca. Ей, Пайно! Къде така? Ами пари! Какви пари? Ти пика още тази идиотина! Дай парите! Дай парите или ще изядеш 10 пряди, да ти дойде къл в главата! Виж, това е добре. То от такъв всеки има нужда. Побрате ми, я сторете място. Чакай! Аз се наядох от парата. Тай ли? Аз сега ти удари 10 тояги, ей на тая тук! На този отакъл главата му пука. Абе, сиромах, човек жив дял! Добре дошъл, че бъдеш там. Добре, зала. Гледай! Я го виж къде бил той чапканин. Не мислим, че чапките отдавна вече са го разнесли, а той развял перче по води. Не вар, бе, чорбаджи! Йозбаши, какво гледа властта, бе, джана? Ей, там на Слободия се разхожда един враг на султана. Един крадец и разбойник, а пък вие, де го трохаш си? Ей го! Бягай, Петре! Арзо, Йозбаши! Тичай! Каш, Бурдан! Знаеш кол съм кераки. Сега, когато гонят султанския враг, ли намерихте да си покажете магарията? По, шекола! Ако кой знае къде са затрили саймените нашето писмо? Серсеми са сърками. Чорбаджи Стамо, добре ще бъде утре да се явим лично на пасата и да кажем каква е работата та. Всичкото да си кажем. Пашата тук ли? В Цера досъл. Тъй да бъде. Кажи, айде сега да отидем да се обръснем и утре рано сама кажеш да отидем при пашата. Розгеле, тамам докато вие сте при пашата, аз ще отида при озунджовския поп Хараламбус. Ама едно старо винце има. Отце, сто дума с отце. Добре дошли, чорбаджила! Хасан Паша е много доволен, като вижда вашето усърдие и почет. Какво ви води при него? Милостиви и премудри Хасан Паша. Хасан Паша. Като твои верни слуги, искаме да ти обадим, че те заплашва голяма опасност. Заплашва? Тук на Панаира, под носа на властта се разхожда на Слободия един не храни майко над не храни майковците, Паша Ефенди. Можеш до писмо за тебе, Вали Ефенди. Тъкмо на време дойдоха сеймените. Той се казва късмет. От кого е писмото? От нас, Хасан Паша, най-смирените твои слуги. Все за този хайрсизин е написано. Чети Ибрахим Ага.
Чети, де? Прощавай, Хасан Паша, ама преди да прочета искам да попитам нещо. Сигурни ли сте, че писаното е от вас, чорбаджалар? От нас е Ибрахим ага. Иска ли питане? От нас. От нас Ибрахим ага. Айде, стига зяде приказки. Чети. Да всемилостиви и сияйни румилийски Дембелин и Ахмак. Да поумни Хасан Паша. Като пишем настоящето писмо, ние молим Бога да запази драгоценното ти шкембе от преяждане и че келевата ти глава... Как? Как? Не, кука! Кучета! Това не е нашето писмо. Някаква грешка е станала, Хасан Паша. Грешка, Хасан Паша! Не е станала, Хасан Паша! Грешка, Хасан Паша! Не е нашето писмо, Хасан Паша! Не е нашето писмо, Хасан Паша! Вие сами признахте, че сте писали писмото. Тъй ли? Това писмо ли ви придадоха тия кучета? Това беше, бей ефенди. Милост, Хасан Паша! Не е наша вината! Милост, Хасан Паша! Не е наша вината! Милост, не е наша вината! Ахмед бей, да се осекат главите на тия нечестивци, да се побият на кон и да се поставят сред палаина за страх и назидание. Хасан Паша! Ти баща, ти майка! Прости ли, Хасан Паша? Прости ли, Хасан Паша? Хасан Паша, познавам тия геури като най-верни и предани слуги на падишаха и на твоя милост. Трябва да има някаква грешка. Нека да проверим работата, пък да им осечем главите винаги може. Дай да бъде Ибрахим ага, ама без хич няма да мине. Дай се удари по 50 пръчки наголо. Благодарим, Хасан Паша! Скорбаци да направи пас! Благодарим, Хасан Паша! Благодарим, Хасан Паша! Благодарим, Хасан Паша! Хай. Значи той керата е забъркал тая каша. Той, Ибрахим ага, той. Трябва да се пипне. Как да го пипнем, джанамка, той такъв хитрец. И за това съм помислил. Ти, Ибрахим ага, нареди твоите хора тук наблизо и ще видиш, лисицата сама ще влезе в клопката. Ако се нареди тая работа, ще има още. Ох, ей. Слушай, Ибрахим ага, виждаш ли оная? Оная. Къде? Тук, при мържасищи кротовръщи. Той ти е Бога, той ти е господар. Хайде. Аз кол съм, Ибрахим ага, аз кол съм. Ей, там при горичката си. Ти ми чакай тук, коче. Младост, младост. Ето сърцето лежи, там окото лети. Хайде, Аркадаш, да си спомним за младивите.
Салям алейкум, юзбаши. Алейкум селям. Къде тъй стока ли сте купили? Ами стока. Хванахме едно георгско куче. Голям враг бил, казват на валията и падишаха. Аллах да ни ги поживи за 100 години. Това да се чува, юзбаши. Ами, чувала ли е птичета? Там е ходжа, ефенди. А утре сабахла им? Аш колсо, юзбаши. Ами, няма ли по този случай да пинем по едно кафенце? Аз черпя. Що бе за едно кафенце? Може. Оставете чувала. Мехмед, ти ще го пазиш. Елбурда, Аркадаш! Елбурда! Трябва да почерпим тези верни слуги на падишаха. Бъди по-щедър този път. Малко е, Аркадаш. Я пусти още 2 жълтици. Оп, оп, хайде, стига толкова. Да вървим, юзбаши, а? Чакай! Откъде го имаш той магаре? От свещения град Мека, юзбаши. Хайде да влезем, а? Я вървете вие да се почерпите с ходжа ефенди, пък аз ще остана да пазя. Аз отговарям за това куче. Тръгвайте да! Няма да ви чака човека! Мехмед, тръгвайте! Gelburda! Gelburda arkadaş! Gelburda! На едно магаре май по-добре се язди, отколкото на 4. Братко, сполайте го. Хайде сега, дим да ни няма. Чакай, ами чувала? Чувала. Трябва да го напълним с нещо, ама с какво? Каквото ни трябва, то само идва. Подплашихте! Магарето чакали лакоми! Добре, че чувала ни стървахте! Хайде дигайте! Саклет ми е, бе. Саклет. Кажи, Вали, с какво да развлечем очите и ушите ти? Абе, нищо по-такова. Я ми извикай някой да ми каже една лъжа, а на баш лъжа ще му дадем на кисия жълтици. Умен съм, много съм умен. Никой не е по-умен от мен. Слушай му, бисер на мъдростта.
О, звезда на исляма, този геур ще ти каже една баш лъжа. Думай, бре, копет. Не съм дошъл да те лъжа, Хасан Паша. А за какво тогава си се довлякал? Ще ти кажа. На времето баща ти имал нужда от пари. И моя дядо му дал една турба с жълтици. Та дойдох да си уредим сметката. Що? Баща ми взима пари от дядо ти? По-голяма лъжа, от тази не бях чувал. Аз казвам, че е истина. И ти трябва да ми върнеш турбата с жълтици. Ако пък признаваш, че е баш лъжа, ще се отървеш само с една кесия. Стига да държиш на думата си. Айде, дай му една кесия жълтици. Все пак размяна по копек. От десница на Аллах. Мога ли да се радвам слухът и с важна вест? Току-що твоите верни и предани слуги, начело с мене, хванахме тъй нареченият хитър Петър, враг на твоя милост и на установения от Аллаха ред. Да се доведе това куче и да се свика цялата рая, за да види как наказва Хасан Паша. Nelcinko, tutti ai miracoli, soltanto due groscia. Venite, venite, in giro, in giro. Калинка! Как си отдава? Хитри, миличе! Мислех, свърши се. Погубиха го поганците. Хайде, стига. Стига. Няма страшно. Усмихни се. Усмихни се, де. Жива мечка кожата си не дава. Хайде. Жекерени, ямалки на крачка, жекерени, безвезда, ето ги. Сини. Слушайте, хора! Заповед от пресветлия и премудрия Румелийски Валия! Всичко живо да се събере при шатъра на пашата! Ще секат главата на султанския враг! Хитър Петър! Скрий се, Петре! Да не стане някоя беда. От сърце те моля. Скрий се! Ба, че ако аз сега не видя как ми секат главата, кога друг път ще видя? Хайде! Развържете чавала и покажете на пашата мръсното куче. Премъдри и могъщи Хасан Паша. Ето го презреният враг на падишаха. Ама това е поп Ставрос! Ей, стоколно дека гървах,
Грешка е станал. Подлъгаха ме тянурите. Господ вояки на всички! И да се разгони тая рая! Ахмед бей! От тебе искам главата на хитър Петър! Я е тук, Хасан Паша! 1000 гроша давам на този, който го хване! Ей, Георги! Да си видял къде забягна султанския враг? Не съм видял, ага. Не си видял! Ти на там! Ух, поганци проклети, да носи щупити врата! Може. Прощавай, Настрадин Ходжа. Сполай ти за всичко. Прощавай и ти, Петре. Върви. Носи радост на хората. А на твоята калинка подарявам моя Асан бей. Вземи. Алал да ти е калинче. Сполайте. Прощавай, Настрадин Ходжа. С Богом, Настрадин Ходжа. На добър час, сине. На добър час! Щастлив път! Щастлив път!